вече маската на господин Светана. Господин Светана минах само нуп за сега. Нуп съм, да. И сега да отидеме... Сега още повече ме лай заради него. Тук ли си? Да, тук съм, спокойно. Окей, сега трябва да минем ти на господин Светана. Господин Светана, това ще го правим епизоди. О, мага, обещавам. Защото нямам толкова минути да записвам. А трябва да го свързвам с такова. С какво се казваше? Фрапс. Не с Fraps, трябва да се свързва с една програма. Photoshop ли беше там? Не знам. О, мага, господин Светана, как може съм толкова смут да е? Сега. Сега. Господин Светана, па не се шуми. Фак, бе, хора. Фак. Окей. Обърни се. О, буди... Това кой беше? Буди училиони от Карти Геймс. Бунчо, аз отивам пак в магазин за дръвца. И нещо за кой искаш ли изясня нещо? Yes. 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 Ти излизаш ли някъде? Не. Болно си. Добре, господин Светана, за сега това не е лесно. Чакай, аз сега. Това се не разбраш колко трудно го няма. Ох, да. Ух, да. Господин Светана, много готин. О, мага, господин Светана, не може. Аз това ще ми чекпоинт да иска къде падна. Много е трудно просто този жен. Господин Вадана. Не, чек, господин Светана. Светана, аз Вадана ли казах? Ето ще има ти случаи. Той си беше направил сега един мап, сега аз не го играем. Окей, готин мап. Еби е си. Да. Да. Така, аз ще играя на друг Adventure мап. Ти знаеш как се сваля, не? Да, аз знам. Аз ли ти обясних? Да. Да. Ей, този джъмп ни е Ох, ес! Чука на уния хора на главите его. Господин Светан ще си го направя Ще да пържа тази врата. Господин Светан, сега ще има мапа. Господин Светан, където падна там ще се вършам, защото много трудно. Аз съм минал добър в джъмповете. Отскоро. Измислях вече как ще се казвам. Мистер Булет. Господин Светана ли бе? Не, аз се казвам Мистер Булет. Окей, сме мистер Бълет. Yeah, baby. Има само 10 човека в Warcraft. А сутринта имах, че е само един човек. Който беше ти, нали? Не. Двама бехме. Господин Светана, сериозно ли това? Ето има мапа. О! Ей, господин Светана, това най-много мрази, извиняй за това, но трябва така да го минем. Много се извинявам. Това ще го правя всеки джок на епизоди, ще ти правя първият път на правилно. Само ще сложи интрото в началото и да. Имам 4 айрон в себе си. Хайде да е. Защо не мога да се отворям Ender Chest? Защото е бъднало или си в резиденция, или си в парцел. Това господин Светана, искаш... Какво да искаш, какво да искаш? Това господин Светана, какво беше честно. И взех това, другата звезда. Бъгна ми компа. Браво, затваряй. Да. Още 4-9 минути ще че. Добре. Дори господин Светан, това беше едната част от мапто. Да, надявам се на вас да ви е харесало. Чао!